На 3 юни в синият салон на читалище Съгласие, град Ямбол, прозвуча не просто концерт, а истински музикален разказ, докосване до вечността чрез звуците на китара и пиано. Китаристът Пламен Първанов представи виртуозни интерпретации на произведенията от Мауро Джулиани, Франциско Тарега, Хейтор Вила-Лобос и Йохан Себастиан Бах, пренасяйки публиката в различни музикални епохи от барока и класицизма през романтизма до началото на 20 век. Китарата на Първанов буквално проговори, разказвайки истории, вплетени в звуци, емоции и спомени. С всяка нота той създаваше свят, в който времето спира, а музиката се превърна в изповед на една душа, дръзнала да се разкрие чрез силата на изкуството. На сцената до него застана пианистката Радосвета Хъркова, чийто чувствителен акомпанимент допълни музикалната картина. Публиката остана дълбоко впечатлена не само от техническото майсторство, но и от искрената емоция, която изпълненията носеха. След концерта мнозина споделяха, че са преживели не просто музикално събитие, а лично пътуване. Очакванията за нови срещи с Пламен Първанов са вече факт, планират се бъдещи концерти през следващата година. Авторът на този необичаен музикален разказ споделя, че мечтае да предаде своя опит и вдъхновение на деца, като преподава класическа китара и ги насърчава да търсят своя собствен глас чрез музиката.